Хлъзгаво е, ама... Бая хлъзгаво. Легнал такъв. Внимай, много скуза. 3 часа го дават дъжд с гръмотевични бури. Дъжда ни застигна. Мале хора дръжте, защото ще се фърля, че няма. Не, споко, държите. Няма да го Хайде, правя, майсторе. само ще я подспре, бе, по български. Добро утро, часът е 7:27. Намирам се на хижа Вихлон. С мен е Стефо Дроухайк. Вили се завърна. Back in the game. Back in the game след 6 месеца почивка. Алекс, както винаги е с нас, ще ни досажда днес. Днес какво правим, Стефо? Можеш ли да ни обясниш къде е нашия маршрут? Плана е гората Карули, после идеме до Дончови Карули, след Дончови Карули идеме до Спаниполски чукар, от Спаниполски идеме до Бънеришки чукар, от Бънеришки до Башлийски и обратно. И после През Башлийска порта. Евентуално. Евентуално. Да, плана е да Зависи. направим кръг. Много зависи дали няма да има някъде козирки, сняг, който да ни възпрепятства. Някоя грамотевица. Да, също има Зависи. гръмотевични бури, не е време. Така След че обед го дават грамотевични бури. ще видим как ще е времето. И 11 градуса. Бая студенко е. И добре дошли на езеро Окото. Много яко отражение има. Е там при табелата, като застанете. Да снимате панорамата назад. Морато връх, където стърчи. Има добро отражение. И Дончови Карули. 1, 2, 3, 4. Има много добро с морото. И ето да. Не знам дали се вижда. Отражението на морото. Отражението е доста яко. Ето, пирамидата. Дончовите. Ето малко снежец, който е тръгнал да се топи вече. Долу в самата преспа. От камък да се чува как се стича всичко. Да, отдолу под нас рекичка минава. От самите морени. Както виждате има снежец. Още. Това е Рибно-Бандаришко езеро пред нас. В ляво там се вижда. Чакай да видим малко. Така, пускам камерата за всеки случай, ако някой се прибие. Да стане сензация. Една информационна табела се е откъснала. Вили е майстор, ще се опита да оправи. Няма да го Хайде, правя, майсторе. само ще я подспре, бе, по български. Ще кажем, че оправи. То явно отгоре е паднал, ще виж как е наклонено на там. Дървото. Некой да не настъпи някой пирон. Браво, момчета. Сигурно от лавина. Може и от лавина да е, да. Как да ми още сняг. Отгоре се спуснава и ударил. Да, малка лавина най-вероятно. Ето, че сме на Жабешкото езеро. 2322 метра. Вижда се нашата цел горе. Вдясно е някакъв улей, който все още има сняг. Стефо каза, че е слизал там, когато го е фанал гръмотевична буря. Миналата година с Алекс. Ами група, Какво да очакваме? май трябва да побързаме, защото тия облаци нещо много рано придойдоха. Обикновено по обяд идват, ама Да ни фане някоя буря. май по-бързо ще станат нещата, отколкото си мислиме. И трябва да Буря, действаме. нали, в 4 часа чак го дадете. Да, даже след Гръмотевич. 5. След 5? Да. Има време. То сега е 9:35. Ама тук стават бързо нещата, брат. Догоре имаме колко? Час и половина. Повече може да е, защото има преспи. Да, има снежна. Ще ни забавят. Има си снег. Да, къде вървя? Я кажи.
Само тук през тия морени, там има позичка, брат, ако искаш да видиш. Заедно с Там в позичката. далечината се вижда, да. Там минаваме сега тук отдолу, по преспите, там и по диагонала нагоре. На И зигзаг- сечем на серпентина без сняг. На зигзаг ще идеме малко по-вдясно от портата. А портата как ще я минем? Там е портата. там е портата, къде е кучето? Да идеме, ще идеме отдясно, но не. Ще Отдясно подсечем. или отвесно или? Ние и без това сме за бънделишки. Да, може оттам да минем, да. Отдясно е по-полегато, Не е чак толкова отвесно. защото има много големи преспи. Добре, Алекс, как си? Давай. Предполагам, че от южната страна на върховете няма да има сняг. Окей, lead the way. Лесна работа, разход на парка. Ако не беше снега, да не затрудни, ще си минем по пътеката просто. Това го правим с цел да избегнем снега. Преспите. Както виждате, има доста. Живота, нали? Куче водачи, къде ме прекарваш ти, Вили? Внимай. Алекс! Ало! Добре ли си, Алекс? Юли месец, може да видите колко много сняг има. Почти юли, 25. Кой сме днеска? 26 юни. ...144 метра надморска височина. Алекс едва ме издържа. Шибаме се, добре сме. Последни сили. Вървим по пътеката за Тевно езеро. Отказахме се да подсичаме снега. Направо през снега минаваме, не се не занимава. Настроението как е, момчета и момиче? Супер. Перфектно. Само времето да издържи. Като на плажа. Ние ще издържим. Вече се го даде, вали. Нямаме интернет да проверим пак. Малко сме загубили форма, но Да, се оправи. с тези леки връхчета, дето правихме. И плаш една седмица. И на Гърция ходихме, ядане 5 дни на пиене. Левкада. На Левкада не можахме да изкачим върховете, защото сме много мързеливи. Носихме цялата екипировка, но... Алекс, ако не знам, пада, пребива се. Гледай, брат. Така искам само да покажа. Да фък. Виждате за какво стана въпрос. Колко много сняг има. Сега сме почти началото на юли. Нашата цел е горе. Това се очакваше. Дупката. Пропадна ли? Това е киното. Отдолу. Я пътна пътека за някой. Мартина. Стефо, дали си пикила във вас? Това ще си взема пикилчето, брат. Да ми е мирна главата. Моето е ледокоп за катерене на водопади. Заледени. О, виж колко много сняг има там. Тук е много сняг. Тук очакваме епична гледка. Въпросът е как да минем. Има пирамидки, има. Малко е по-въпрос. Леко. И някой реши да го минава.
се ориентира. Стъпове. Отивам Вили. Трябва да видим Алекс как ще мине. Задържи ръка на си ябука. Нека да ги сложи, аз тук аз съм на ръба. Само да мога. Ще се прибия и аз. Дай. Мати ще ти. Стефо, на видео си, брат, внимай. Внимай къде потипаш, брат. Ще цензурират видеото. Иначе там се вижда каменица. Циганица не се вижда. Джангал се вижда, там стърчи. Там може да го посочиш, Стефо. Него е джангал. Ще държаш ти. Там. Джангал. Каменица колко яко. Яловарника. Във грамотевичи бури в ясно, обаци. Колко е там? Стражите. Там. Тук е. И ние отиваме там горе. В 3 часа го дават грамотевични бури. В 1 часа го дават дъжд. Това е 12:10. Времето се смени. Даваха го за 5 часа, сега го дават за 3. Грамотевични бури. Което означава, че най-вероятно минаваме основния връх и се връщаме, тъй като няма смисъл да рискуваме. Грамотевичните бури са доста опасни. Ставаме като гръмотводи тук, в планината. Ето там горе се намира върха. Още малко. И нямаме избор. Да, сега ще изчакаме. Бурята ни застига и нямаме избор. Бъндаришки чукар, 2732 метра. Така, чакаме Алекс, Стефо. Не, дай да ще чакаме. Тук е яко отвес. Да. Уху! Ще видим като стигнем улея. Обаците Яко. има. Айде, Стефо, айде, Алекс. Айде. Иди там. Снимай. Яко е. Даже тук повече от 200. Тук има един камък, къде мога да го бутнем, човек. Не, заедно. Май. Или не? Ще са има хора долу, ама... Не. Сигурен си? Да. От тука? Да, на мен не ми е за да качваме долу. Искате... Той на мене. В смисъл времето, като е лошо. Аз мисля, че ще се справим тук. Я. Даже много по-легато ми се вижда. Ти знаеш, Да, колко съм колега. слизал. Вие кажете, и на мен не ми е за дали ще Дай на качваме мен. или не. В смисъл, аз сега да го мина, ама... Както се чувстват Като е времето, гадно, какво да такова? и да ни завали. По-добре, ако има бури. С кое? Къде да го гледам? Си готово. Ево, башлийски го е Запина, превзел. стига. Да. А тук ли? А тук как ще минем? Е там. Башлийски вече е в облака, да. Времето се влушава и да продължаваме натам. Докато го качим, докато слезем от там. Ще ни завали. Ти щом на вихрен каза, че го дават. Оттам ще дадат. На вихрен, да, на вихрен го дават в 3 Ние ще часа. ходим към 40% шанс да завалежи и грамотейчи, не знам. Следа тук до скалата да видя. Тук там е. Дясно ми изглежда добре тук в началото. Долу не знам. Там ще идем малко повече в сняг, ама може да го избегнем е там по-вдясно по камъни. Така че. Но тук не знам, тук ме тревожи мен. Не, там вдясно. Да, ще видя. Кане, той и тук е добре, че горе-долу. Добре е. Не, тук ми се вижда бая отвес. Тук не е лошо също. Сгъза назад. Да. Тук, не, минава се, минава се. Надолу не Не. се вижда. Внимателно трябва да се минава се.
Тук е по-лесно. Не бе, не Ема. сте. Дай от тук. Елате по-лесно тук. В началото. Долу. Ама надолу не се вижда какво става. Не ми виж, Там има една скала. Тези за тръпчето лично не мога да видя. Да, ама тук ще излеземе на сняг. Тук сме, не на сняг. Оттам. Тук влево сме чисти. Леш там. В смисъл тук И излезе. оттатък, чакай да ви оттатък. Тук мине ли диагонал, виж го там, Там може да е по-добре даже. Там има сняг сега. Тук е супер, идвайте тук. Тук е направо пътека. Там е нашата. Обаче тук се топи снега. Дано не се откърти козирката. Нема. Малко е мокро. Тук е екстра. Мокричко е само. Баш пътек. Това е минуса обаче. Да, ама си стъпваш. Хлъзгаво е, ама Бая хузгаво. легнал така. Внимай много скуза. Добре, добре. Аз моите са яко хлъзгави. Може и тук, Вили. Ето тук може. Това снежник се е топ. Малко по-екстремно, че е по Искаш така да ти... Дай, ще ти дам ръка. Не, че. Тук. Аз ще дам на Алекс ръка, дай. Няма страшно, дай. Тук можеш и... Чакай, тук. Как се казва? Ти до тук ли ще? Няма, Вили, това ако можеш или? Аз да не ти пусна някакви камък. Няма страшно, дай. Една калинка си шета по раницата ти. Нека сметни. Значи нека смет, да. Беше късна. Мале хора дръжте. Защото ще се хвърля. Честно. Не, споко, държите, няма. Няма страшно. Ти си нашата гордост. Сега, Вили, Стефо ръка. Това ще се снеси. аз ще мина Трябва да тук. се махнем, че тук е хлъзгаво малко. Много станахме на един клон. Много маймуни на един кон. Не гадно е малко, ама Йоба! това е като 10 метра. Така е тук отдолу. Снимаш, нали? Да. Слизането от тук е екстремно. Еба ти прехода, човек. Това е, че е Сняг има пътеки затрупани, не можеш да минеш. Препълнени езера. през водата ще минем, Ами аз да не се хлъзна. Грамотевични бури идват, ама нямам думи. Уж трябваше да е 5 часа бурята. При тебе ли е по-добре? Ами, Еми дай, ще фана на това. мен ми беше окей. Много по-добре. С водата. Това само да се стабилизира така леко. Държите? Държите здраво. Ай сме фитнес джи, няма проблеми. С Стефо. Така, дръжте тук, виж. Леко се придържи. Ако искаш, дай. Дай ръчичка. Дай. Като в детската градина. Ами ще ме носите, какво да ви кажа? Една съм ви жена, ще ме носите. Днеска да, за щастие. За щастие. В неделя, като са 5 жени, какво ще правим? Мале, не знам как ще ни Кой ще ги носи? помагате обаче. Алекс носи Стефа за ръчичка, защото не издържа. Все още оцеляваме. Не ме чува иначе. Да, бе? Аз мислех, че тук отвеса ще излезе на Рибното езеро. Ето там се вижда пътечката. Оттам вече хващаме и всичко е окей. Малко ще се успокоим. Вятър излиза, зад нас виждате какво се случва. Чуха се и леки грамотевици май преди, в далечината. Така че мисля, че ми може и да успеем да оцелеем. Ави, да? Оцелеем. Алекс! Ти си нашия шампион. Изучение заваля. Оттам може по камери, Стефо. Ако ме чуваш. И мисля, че това ще е за днес. Може да харесате видеото, да се абонирате за канала. И също така може да се абонирате за Стефо Дрон Хайк, YouTube канала на Стефан, където качва панорамни гледки с дрон. Да. Пишете коментари, ако имате въпроси. Да. За маршрута, винаги може да За помогнем. маршрута мога да ви помогнем. Това не е истинския маршрут, между другото. Ето пак почва да вали. Имахме друг план, но да. То се подразбира. Въобще не съжаляваме.
Дъжда ни застигна. Че си провалихме прехода. Държа ни да стигна. Стефо и Алекс не знам къде са, даже не ги чакаме, може би е грешка. Где е? Къде са? Отзад е на блата. Ниче е яко. Вали, готино. Топъл дъжд, чакан дъжд.